Yeah. Уважаеми дами и господа, първо искам да благодаря за добавка на нашата покана. Знам, че има напълно напрежение. Напрежението единствения начин да бъде разрешено е с диалог и с разговор. Да, случай не може само да разпеем. Преди да минем по нашата тема, която да разговорим, искам само да кажа, че до час и половина при нас постъпи молба да осигурим възможност матча между Унгария и България да се провери на националния стадион. Знаете, последните дни се натрупа и там някакво напрежение, къде да бъде, как да бъде, от кой град. Естествено, ние оказваме пълно съдействие, разпоредиха национална спортна база да окаже пълно съдействие за организирането на матча. Това, което е много жалко, аз лично много съжалявам, че матчът ще се проведе на запорени връзки, защото в крайна сметка магията на футбола се крепи точно между неразривната връзка между футболистите и техните фенове и хората, които ги подкрепят. А да не можеш да подкрепиш националния си отбор, някой ще трябва да дава обяснение защо се стигна до тук и защо трябваше да се затварят за публика вратите. При положение, че стадионите са строени с трибуни и тези трибуни трябва да се мъчим на дипломи, а не да заключваме вратите на стадионите. В този ред на мисли иска ми се да кажа, че ние ще търсим решение, ще търсим отговорност на хората, от които зависи, защо се стигат тук. Някой ще трябва да отговаря. И другото, което е, не може да спре на хората да протестират. Естествено, че ако някой иска да протестира, той е свободен да протестира. Да, тотално се разграничаваме от това да има расистски обиди и там всякакви друг вид провокации, но който иска да протестира, явно има причина да протестира. И не може да се прави. Но днес затваряме, по-правим за другия мач, по-правим за по-другия мач. Кога така са затворени? Това само генерира още напрежение. Абсурдна е ситуация. Абсурдна е. Важно обаче да се знае, че държавата си е на мястото. Важно е да подсигуриме да се проведе този матч, защото пък в противен случай няма да ви обяснявам какви ще са щетите репутационните за нашата страна. И искрено съжалявам, че той ще се проведе на затворени мач. И само това мога да кажа. Благодаря на медиите. Сега ще преминем вече към темата на днешния разговор, а тя е именно заинтересованите страни. Българския футболен съюз като орган, който регулира и администрира футбола в България, и ето тези хора тук, които явно всички са представители на така наречените клубове, които са били изключени. Моля и двете страни да се придържаме към добрия тон. В противен случай няма да мога да проведем конструктивен разговор и среща. Абсолютно ви моля за това нещо, иначе няма смисъл в тази среща. Благодаря на медиите, след като приключим ще ви дадем изявление.